Здравейте, уважаеми зрители на телевизия СКАТ. Вие сте с Политиката на прицел. Аз съм Ивелин Никол. Вижте темите и събеседниците до края на предаването. Тази събота в Политиката на прицел ще видите. Евроатлантическа ли е преградката между ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България? Говори Весислава Танчева, журналист. Протести срещу Радев и подмяна на вота. Говори Георги Тотанов, политически анализатор. Защо Ердоган отново победи? Говори Любомир Желев, балкански анализатор. Така, това са темите и събеседниците. Започваме с госпожа Танчева. Здравейте. Здравейте. Която отваря мисковата, че е от гражданско сдружение Боец. Тази скоба е важна, тъй като ще говорим за финансовия министър Асен Василев, очертаващия се финансов министър и неговия евроатлантизъм, така да се каже. Той е с ключова роля и в това правителство, което госпожо Танчева трябва да поправи темата, защото от вчера се оказа, че правителството не е само между ГЕРБ, СДС, ПП и ДБ, а към него се присъединява и ДПС. Видяхме нещо, което едва ли сме предполагали. Христо Иванов и Делян Пеевски преговарят за съдебна реформа. Кирил Петков обяснява как ще пази Бойко Борисов. А снощи Атанас Атанасов, госпожо Танчева, отново заговори за записи, че са били записвани, подслушвани, но този път не че ГЕРБ ги подслушва от тях, а че службите подслушвали ПП да саботират правителството. Става въпрос за записа на Радостин Василев. Да, и свръхсекретни, как беше, технологии, които се използват. Свръхсекретен телефон, сложен до свръхсекретен таблет. Да. Грубо казано, разбира се, не е нужен дори телефон. Да, повечето от зрителите ви сигурно знаят, че има такива приложения, които записват директно звука. Радостин Василев го гледах в един подкаст на Мартин Карбовски. Той каза какво е направил. Сложил си е таблета с на опция запис до телефон и това е. И то си личи, звука е гаден. Изобщо не споря. Няма представа какво е направил, но аз се сещам за поне 20 начина да запишеш един разговор, който водиш с звук и картина по устройство, електронно устройство. Какво стана? Какво стана? В рамките на дни. Защото даже преди дни се обясняваха, вратата е и там, от ГЕРБ. Нали? Няма да преговаряме с вас. Ужасни сте, какви неща чухме от записа. И накрая пък и ДПС. И видяхме финала на един доста дълъг, трябва да признаем, процес, който започна някъде в 47-я парламент, вероятно, в който в тогавашната група на Демократична България през Христо Иванов започна да се прокрадва тази възможност, поради факта, че изборите не генерират кой знае каква разлика и всеки пореден избор на практика слагат ГЕРБ или първа или втора сила и това ще остане дълго време напред. Затова не е лошо да намерим вратички към тия хора, да се оговорим някак с тях, да ги убедим, че съдебната реформа е неизбежна и че тя е в тяхна полза. Това беше, как да кажа, официалното говорене, начинът по който тази парламентарна група разговаряха между си. Впоследствие, в следващия парламент, 48-я, видяхме още по-силен натиск в тази посока. Но, тъй като и Демократична България, и Продължаваме промяната, и на последните избори вече явяващи се заедно, основната риторика, основната база на създаването на тези две партии, начина по който те се явяват на избори в последните години, определено беше обратната. Тоест, ние сме създадени, защото сме антикорупционно настроени. Тоест, ние трябва да прекратим корупцията в тая държава. Как се прекратява корупция? С работеща съдебна система. Как се прави работеща съдебна система? С реформи в нея, които Христо Иванов някога започна. Не можем да отречем този факт по време на реформаторския блок в коалиция. Отново с ГЕРБ, припомним. Някога започна, но подаде оставка като министър на правосъдието, защото парламента под диктовката на ГЕРБ и правителството на Бойко Борисов на практика окастриха неговата така наречена съдебна реформа до нещо абсолютно неработещо. Тя се сведе до разделянето на Висшия съдебен съвет на две колеги и точка по въпрос общо заето. Тоест, довършването на онази съдебна реформа, за да направим онази съдебна система работеща, която започна през 2015, ако не се лъжа, би трябвало сега неговите привърженици да го разпознават, като ето най-накрая имаме пълния инструментариум тая работа да я свършим. Като логически погледнато, то не издържа, как да кажа, дори на елементарно заигравка и шега с нещата, защото принципният въпрос е следния.
как ще направиш работеща съдебна система, на която първата работа би трябвало да бъде да разследва, осъди и постави в затвора лица като Бойко Борисов и Делян Пеевски, с помощта на Бойко Борисов и Делян Пеевски. То това беше това тезата това е на логиката. ДБ и ПП, че точно за това правят реформа, за да ги вкарват в затвора. Да, и Бойко Борисов, нали си го представихме в момента, в коя вселена, само че не мога да се сетя, ще си представим Бойко Борисов, който стои на площада кротко, мирно и безучастно и гледа как му слагате шафода. Това е може би същата оная вселена, извинявайте, току-що с вас се намерихме без телескоп, в която Бойко Борисов издига Цецка Цачева срещу Румен Радев, защото тя ще спечели срещу него. Извинете, това са политически алабализми, да вкараме още един термин тук от последните няколко седмици, абсолютни глупости. Не може да очакваме, че мафията ще се саморазобличи. Ако сме смятали години наред, че Бойко Борисов, кръга около Бойко Борисов, кръга около Делян Пеевски, който включва Ахмед Доган и една камара други хора, свързани корупционно, лично, персонално и така нататък помежду си. Другите останали кръгове, които хич не са малко, чисто мафиотски бихме ги нарекли кръгове в нашата иначе малка и китна родина, не можем да очакваме, че те ще направят нещо друго, освен да се сбият помежду си. И ако трябва да бъдем съвсем честни, като представители на гражданското общество, конкретно ние в Боец никога не сме имали някаква илюзия, че това може да се случи с помощта на един или друг мафиотски кръг. Винаги сме смятали, че нашия шанс, не нашия на организацията, на обществото по принцип, т.е. на хората, които не участват в разпределението на милиардите в България по корупционен и мафиотски начин, нашия единствен шанс е онзи кратък трансферен прозорец, пак не е моя фраза, благодаря на който я използва първи път, он е кратък трансферен прозорец, в който имаме формално казано безвластие вътре в самата мафия, т.е. клановете се сблъскват по някакъв начин помежду си. Общо взето начина и причините клановете да се сблъскват винаги е пари и влияние и власт. Тоест тогава, когато клановете се сблъскват помежду си и в някакъв кратък прозорец ние можем да получим нещо, без те да го искат. Тоест единия клан, изпълнявайки собствените си цели и задачи, нападайки другия клан, да го разобличи до там, че да го обесили политически. Защото ние финансово, честно казано, няма как да ги обесилим без самата съдебна система. Но може да ги обесили политически. Това, което видяхме от май месец, от началото до целия този турбулентен месец май, е, че фактически единия клан, недоволен от начина по който се разпределят властовите ресурси и предстои да бъдат разпределени, под какво влияние външно-вътрешно няма да коментираме сега, видя риск за самия себе си и нанесе удар. Така наречения атентат срещу Иван Гешев. Дали той го е изтълкувал правилно? Дали това, което той твърди, че вижда в атентата, е истинското негово тълкование? Не знам. Но едно нещо със сигурност може да се каже и то е, че вътре в тези кругове хората прекрасно знаят, че мазоли са настъпвали през годините и това какво предстои да се случи в сблъсък помежду им. Атентата без всяко съмнение разтърси политическата сцена и доведе до това, което получихме вчера. Този един месец беше момента, в който гражданското общество, ако беше малко по-организирано и ако организации като Боец и Инициатива Правосъдие за всеки, макар че те вече, как да кажа, приеха това решение като безспорно единствено възможно към момента, но през годините са доказвали, че не го приемат, да кажем, че сега грешат. И някои други такива организации с такава насоченост имахме малко повече. Ние нямаме власт, разбира се, но влияние върху гражданското общество. И гражданското общество беше на една стъпка по-напред в собственото си развитие. Може би нямаше да допуснем този развой на събитията. Защото още на 2 май ние казахме това, което според мен вече е очевидно. Това раздвижване на пластовете вътре в държавата, властови пластове, политически пластове също така, няма да трае вечно. То ще има някакъв къс период от време и ще свърши тогава, когато клановете се разберат помежду си, т.е. когато равновесието, мафиотското равновесие стигне следващата си равновесна точка. Системата беше разбалансирана, сега я балансирахме обратно. Сега се разбраха по всички класически начини. Точно, вече оказа се невъзможно тези, които се бореха преди срещу тази система, да се окажат извън нея. Хващам се за думите ви, мафия. Нали, в Боец така говорите. Не в Боец, извинявам. Но и в Демократична България. Да, хващам се не за друго, защото това беше говоренето и на ДБ и на ПП. Защото той има основание. И ако отворите, момент... и аз призовавам вашите зрители да го направят, отворете сайта на ФБР. Оставете Боец на мира. Отворете сайта на ФБР. В сайта на ФБР има една прекрасна страница, на която има описание на мафия. Тоест, какво представлява мафията и видовите мафии. Определението за мафия и видовите мафии. Мислата ми обаче, че стигна до момента... Нашата система отговаря, начинът по който се управлява България, отговаря на 100% от всички видове мафии, описанието им. Тоест, фамилна обвързаност, има такава, финансова обвързаност, без всяко съмнение, свързаност на държава с криминални кръгове,
без всякакво съмнение. Всяко определение, всяка точка на ФБР, подчертавам, не на БОЕЦ, което ще прочетете там, ще видите, че ние имаме кръгове, които отговарят. А как си обяснявате това? Това е катарзис в... Защото все едно сега вие да дойдете и да почнете да ми говорите, примерно, коренно различно нещо, от което сте говорили вчера. Как се случва с Христо Иванов и с Кирил Петков? Разбираме, че Христо, от записа, там, който изтече, че Христо Иванов мислил комисия да защитава имунитета на Бойко Борисов. Снощ слушна генерал Атанасов, който разграждаше корумпираната Борисова държава, да обяснява. Вика, виждате ли, той имунитет, точно пък сега да го иска Гешев, това е заговор. Кога да го поиска? Заговор. Аз пак казвам, само трансферния позорисния шанс. Не съм вярвал, че от тях да го чуя. Разбирате ли, смисъл да го чуя от някой друг. Да, ама точно от тях. Христо Иванов не съм изненадан, аз както казах, това го чувам не за първи път от него, чувала съм го години наред, поне две. Етанас Станасов определено ме изненада, но да кажем, че... как ще пазят имунитет и... Не само да говорят, да планират как ще пазят имунитета, да планират как ще опазим имунитета на Борисов, когато дори и те едва ли се съмняват, ако трябва да бъдат честни пред самите себе си сутрин пред огледалото поне, едва ли те се съмняват, че това е човек, който не заслужава да му бъде пазен имунитет. Въпреки че тая работа с имунитета, да ви кажа честно, това е дори абсурдно. Дори да ти свалят имунитета, не означава, че са те осъдили. Най-малко. И аз не разбирам Бойко Борисов и тезата му, защо той казва, аз нищо не, нямам нищо общо с тази къща, въобще не ми пука, не ме е страх, обаче няма си дам имунитета. Самия Бойко Борисов, аз ще цитирам Бойко Борисов, може да ви изненада, но ще цитирам Бойко Борисов от преди 2 или 3 години. Какво му е на имунитета? Ето на, аз мога да си го дам веднага в момента, в който ми го поиска. Призовавам го да го направя. Сега към господин Асен Василев, който беше обвиняван от ГЕРБ. Пък и Делян добре вадеше фактури на посредници газови руски. Делян добре отива към Курбан, както се оказва. А пък те му искат да ходи на Курбан, защото го ненавиждат за тая работа. Ама Делян добре свърши нещо полезно. Показа за какво става въпрос. Че всъщност четворната коалиция не е била евроатлантическа и антируска, так му обратното. Каква ще е ролята на господин Василев? Аз, понеже се чухме по телефона да ви поканя, вие ми разказахте нещо, което аз съм пропуснал във връзка с Лукойл и Асен Василев. И това е много интересно. Да. Кажете. И не става въпрос за дерогацията, уважаеми зрители, нали, която... Дерогацията е, да. Нали, там България... даже Кирил Петков се похвали с нея, но реално е постижение също на Асен Василев. Обвързаността на лицето Асен Василев с Лукойл и с кръговете около Лукойл... Използвам думата обвързаност, макар че тя е в условно наклонение случая. Ние нямаме никакви доказателства преки, които да ни кажат Асен Василев получава нареждане или по своя воля прави това, това и това. Но по косвени, как да кажа, доказателства, приемаме, че Асен Василев упорито защитава, и то не от сега, интересите на Лукойл конкретно и на някои други фирми, които също са свързани с Валентин Златев. Какво имаме предвид? Боец преди две години, не, една година и малко, направихме няколко акции пред завода, пред рафинерията на Лукойл Нефтохим в Бургас. Ние изисквахме да ни кажат как точно се формират техните печалби през годините. И също така някои документи, които смятахме за важни във връзка с това, че Лукойл без всякакво съмнение години наред не е плащал никакви данъци в България. И изведнъж миналата година, по-миналата, 2021, реши, че изведнъж ще плати едни 20 и какво беше там... Много толкова смешна сума беше. Не помня сумата, данък. Обаче беше да, не наистина беше смешна на фона на техните обороти ежедневни. Тая сума беше миниатюрна част от ежедневния им оборот. Това ще ли да бъдат данъците, които за първи път от година Лукойл плаща в България. Оттам нататък продължи една такава същата подобна сага на укриване на данъци и прикриване. Не бих казала на престъпления, защото за да станат престъпленията трябва да бъдат разследвани. Тоест някой трябва да отиде да направи икономическо разследване в Лукойл. А не това, което виждаме да правят поредица от правителство. Това число и правителство на Кирил Петков. Разбира се, ние подадохме сигнал в прокуратурата. И след това отидохме в НАП да поискаме на господин Спецов, по това време шеф на НАП, да ни обясни защо се случва тая история с прикриването на Лукойл. Господин Спецов отказа да ни да коментираме Лукойл, но за сметка на това с така голямо удоволствие поиска от нас още данни по аферата Барселона Гейт.
в така леко притеснени, че не срещаме по никакъв начин добро отношение от страна на Националната агенция по приходите, че те очевидно нямат намерение да продължат да разследват Лукойл, което за наш означаваше, добре, Борисов му даде чадър в продължение на 12 години, вече Борисов не е на власт. Друга партия, други партии, други хора са на власт, но вие продължавате да чадаросвате същите фирми и те са също толкова руски след началото на войната в Украйна, колкото бяха и преди това. Поискахме среща, поискаха среща мои колеги, аз не съм била на тази среща лично, с министър Асен Василев, на която среща на практика това, което той отказа да коментира, е поведението на Спецов и Лукойл. Останахме с впечатление, че привилегиите на тази компания, привилегиите на кръговете, които представляват интересите на тази компания в България, са все така непокътнати. И като че ли за първи път върнахме малко лентата назад да видим генезиса на партия Продължаваме промяната. През влиянието на Румен Радев в България, с назначаването на съвсем конкретни определени лица, Кирил Петков и Асен Василев, в първото служебно правителство на Румен Радев след... Това се случи през май месец 2021 година. Да, защото Борисов си управлява. Да, той си довърши мандата и управлява до съставянето на следващото редовно правителство. Изцяло лансирани от кръга около Румен Радев хора, на практика обраха протестния вод в края на 2021 година. След като очевидно има такъв народ, обирайки протестния вод през юли, не успя да състави правителство. Прословутата алабала, която преди малко споменахме от записите на Асен Василев и Кирил Петков в среднощния разговор на Продължаваме промяната, е точно това. Те прекрасно си дават сметка, че ако се явят без харизмата от 21-а година на Румен Радев на избори, която им спечели изборите по това време, не биха изкарали повече от 7 до 10%, защото, според неговия аргумент, интелигенцията в България е толкова 7 до 10%. И тя е разделена между Демократична България и тях. Да, малко такова мислене е брутално. Но малко юбърменшен мислене, но да речем, че няма да се закачаме сега за тази точка. Защото нашия въпрос на Боец конкретно, когато сме говорили с тях по тази тема, аз между другото съм съгласен с тях. Ако не бяха подкрепили Румен Радев на президентските избори, нямаше да спечелят изборите през ноември 21. Това е абсолютно сигурно. Тъй като участвах в инициативния комитет на Лозан Панов, мога да кажа, че ако на тези избори въобще имаше някой, който постави под въпрос героичната поза и героичната структура на Румен Радев, това беше Лозан Панов. Той беше единственият, който в тези избори го нарече фалшив герой. И предизвика срещу себе си вълна от недоволство от същите тези хора, които сега искат импичмент на Румен Радев. И следващия ми гост, между другото, който беше в кандидат президентска двойка и те бяха много остри към Румен Радев, но в крайна сметка и Лозан Панов, пък и следващия ми гост, въобще всичките критични гласове към Румен Радев бяха заметени някъде под килима. Даже самия Лозан Панов беше застрахован. Лозан Панов беше остракиран от собствените хора, които трябваше да го подкрепят, защото бил атакувал Румен Радев. Само още, понеже напредваме с времето, ми е важно, тъй като госпожа Танчева следи работа парламента буквално оттам. Между другото искам да ви кажа, господин Спецов го видях наскоро в един хипермаркет в София. Върнал се, не е в Дубай. Защо се е върнал? Предстои да видим, но тъй като... Освен да го назначат вече. Няма да се изненадам. Нещо чудно. Но друго беше изненадващо вчера. В момента една от опорките, нали, на новата коалиция, че ни пазят от Румен Радев, незнайно как, защото казват, че ще управляват само 9 месеца. Тоест, после пак ще управлява Румен Радев, а другото е, че ни пазат от Възраждане и от проруската намеса и така нататък. В същото време, госпожо Танчева, вчера законопроект на Възраждане, който бил отхвърлен в комисия, беше вкаран в пленарна зала и гласуван чинно, така от ГЕРБ и Възраждане, с мълчанието на останалите. И ставаше въпрос за следствието, да се отдели следствието от прокуратурата, което имаше такова подозрение в един от народните представители, че става въпрос за спасяването на Борислав Сарафов. Очевидно законопроект, който е изцяло в изгода на човека на ГЕРБ в главна прокуратура, т.е. заместника, досегашния заместник на главния прокурор Борислав Сарафов, е внесен от Възраждане и гласуван от Възраждане и ГЕРБ, както казах. Очевидно, да не се окажем без никаква опозиция накрая. Ние ще се окажем с бутафорна опозиция, която е по-лошо.
Защото Възраждане е тази бутафорна опозиция, която е създадена за да бъде това. Бутафорна опозиция. За да дига шум, за да плюе, за да се блъска, за да създава скандали вътре в парламента, да отвлича вниманието от нещо друго, което се налага, да предизвиква улични скандали, когато се налага, да атакува парламента вербално и физически, защото и това сме виждали, когато се налага. Тоест, Възраждане е създадена за това. Казвала съм го и друг път, даже не помня дали не е във вашето студио. Във вашето студио беше. Възраждане не е точно партия. Това, че ние възприемаме и някои хора я възприемат като партия, е само защото го правят театралничат добре. Възраждане е медия. Възраждане е онова, което трябва да каже на нещастните огнетените нещата, които искат да чуят. И да ги накара да гласуват след това за някакви хора, които ще продължат да играят ролята на провокатори и реално на медия в самия парламент. Изключително груба грешка е да бъде възприемана Възраждане като реална партия. Съвсем друг е въпроса тогава, когато премахваме базисни качества, които хората искат да виждат своите политици, като някаква базисна форма на морал, като известна поне почтенност, като някаква форма на гръбначност, т.е. на смелост, на кураж, на сила, на воля, на твърдост. Защото да, избирателите искат да виждат това на хората, за които гласуват, като ги махнем тези елементарни неща, които би трябвало да ги има във всяка партия, ако не във всички, как да кажа, в целия състав, то поне в някои от хората в ръководството на партията. Когато го махнем това нещо, когато кажем, то в момента ни е нужно по някаква конюнктурна причина, дали за да преберем едни еврофондове, гарнирани с едни пари от плана за възстановяване. Пак казвам, тия 50 милиарда, които им се привиждат на хоризонта на всички, сякаш подлудиха всичко живо в този парламент. Очевидно е това. Дали заради това ще го направим? Дали ще го направим, защото някъде в някоя прокурорска папка и някъде из партийните централи се пазят записи, ама не такива снимани и записване с телефон до таблет. Любена бивша Еврова не случайно излезе според мен да ги каже тези неща точно сега по телевизора. По телевизора в кавички, разбира се. В интернет Любена, как и така, на Павлова в момента, на бивша Петър Петров, да. Този да, Еврото. Дето. Павлова в момента. Това не са случайни неща. Не случайно беше затворен веднага, ама с, как да кажа, с насилие гласът на другия. Също толкова лош герой в сцената с Любена Християн, как беше това момче, което искаше да даде пресконференция и което ГДБО прибра преди да влезе в залата на пресконференцията, който искаше да каже неща обратни на тези, които Любена твърди. В смисъл, нищо случайно няма в цялата история, която ни се случи от 1 май насам. И за съжаление, тя доведе до това, което видяхме. Един Франкенщайн. Т.е. едно чудовище, създадено от Франкенщайн, от което съвсем скоро създателя му ще трябва да се притесни, според мен, доста. Добре, благодаря ви, госпожо Танчева, за това участие. Уважаеми зрители, вижте за кратко новините на телевизия СКАТ. Буквално след малко продължаваме.